Здравейте, приятели, аз съм Ицо и днес в Черпаците ще направим една много лесна и свежа салатка с рукола, беби моцарела, чери домати и още някои глизотийки. Да започваме. Какво представлява предварителната ни подготовка? Измиваме руколата и пресния лук и ги подсушаваме. Същото правим и с чери доматите. В салатата ще присъстват пътпадъчи яйца, варим ги в подсолена вода за около 5 минути и след това ги пресичаме под течаща студена вода. Беленето е ясен процес и да продължим напред. Време е да си нарежем пресния лук. Добавяме го към руколата. Нарязахме чери доматите на четвъртинки и е време да си направим дресинг. Какво ще представлява? В тази мерилка слагаме зехтин, горчица, балсамов оцет, в случая имам черен, но е желателно да го направите с бял, малко сол, бял или зелен пипер, в случая аз имам зелен. Пасираме. И сме готови. Време е за най-хубавата част – презентацията. Ще си оформим салатката в тази хубава голяма чиния за паста или ризото, за да можем да се подредим естетически красиво и да можем да се я разбъркаме удобно. Слагаме за основа руколата с пресния лук. Добавяме чери доматчетата. В случая ще сложа 2 броя пътпадъчи яйца. Както виждате, ще ги нарежа на 2. Репе на моцарелата. Сложете моцарелка, нека да има. И е време да я залеем с дресинга. Да ви е сладко! Ако рецептата ви е харесала, абонирайте се за канала, дайте един лайк и до нови срещи! Много свежа и красива салата се получи, нямам търпение да си хапна от нея.